Ще пробвам дали се чува с микрофона. Окей, Васко. Обаче едва ли ще хване нещо този микрофон. Много бе. С звук ще ти забие много яко. Добре бе, ти си знаеш. Легнаха! Не ги виждам! Трябва да се препозиционираш, Васко. Ще ги изчакам още малко да станат. Не. Като станат вече ще е много късно, трябва да ни в по-компрометираща поза. Давай! Не, качи се някъде по-нагоре, давай. Какво си правикаш? Абе, извинявай, че вчера не ти се обадих, обаче имах много работа, да. Имах една мисия. Абе, тая твоята приятелка черничката, как се казваше, готината? Не, защото искам да я намеря във Фейсбук, обещах и да ви пратя едно спамче, едно линче. Чули? Разгонена котка, лягай обратно. Провари, моля те! Хубава нощ. Тролей, девятко, откъде мога да хвана? Това е то от супермаркета днес. Казах ти, че не следи. Под леглото има пушка. Убий го! Добре, мило, не дей да викаш, сега не се изнерви. Знаеш, че само тебе те обичам, нали? Виж, слушай ме сега. Чакай, искам само да поговорим! Казвай! Добър вечер, госпожо Георгиева. Имате ли новини? Да. Много съжалявам, но мъжът ми се вижда с друга жена. Имам и видеоматериал. Втората е, че ме разкриха и не мога да продължа. Сигурен ли сте, че са ви разкрили? 100%, но имам известни подозрения. Чуйте, не мога да говоря повече. Може да се видим веднага в нашия офис на Пете Кишета. Чудесно, до скоро. Храната е пълна, ама топла в водата, ти си гола. Не си гола, похавлия си. Калай! Слушам те. Абе не, бе, тука лошите ни гонат и трябва да им избягам малко. Слушам те. Леля, като ми говориш, тия направо ми идва да зарежа всичко и да дойда, те нашляпам по малкото сладко дупенце. Извинявай ми, още извънна след малко, че е тука някакво проблем, че стана. Добре. Айде, цъмкам те. Малката ми мръсница тя. Добре. Айде, чао. Заповядайте, госпожо, минете. Аре, гете, давай. Чакай да мине госпожата. Мини! Давай! Мини! Абе, мини ти! Абе, мини! Абе, давай бе, дебил, карай бе! Мини, бре!
Хайде бе, госпожо бе! Ми минавай бе! Давай! Давай, минавай! Деца, карай! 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 Споко ще му избягам! Дебилите. Пичове, това някаква гонка ли? Гонка. Ей, сега ще му дам аз. Васко, това не ни е необходимо. Море! Сетих се един номер от обиторенския ми бал. Здрасти, как си? Добър вечер. Заповядайте в нашия офис. Кафе, вода? Вода. Вода, е сега. Една минерална вода. Голяма ли малко? Малко. Точно съм. Госпожо Георгиева, знам, че ви е много трудно в такъв момент. Но такава е истината. Доказателството беше унищожено. Ако искате да продължим да направим нов видеоматериал, не се притесняйте, без допълнително заплащане ще бъде. Как така унищожено? Нали вие ми се обадихте преди малко и ми казахте, че го имате? Имахме го, но мъжът ви го унищожи. Той да не би да подозира, че знам. О, не. Съмнявам се. Между другото, може ли да ми кажете с какво точно се занимава съпругът ви? Защото имам усещането, че сте пропуснали да ми кажете нещо в предварителния разговор. Не виждам това какво ви интересува. Така да сме подготвени. За всеки случай. Може да извади оръжие, да почне да стреля по нас. Глупости! Не ми се вярва. Снимайте го, за да спечеля делото по развода. Разбира се. Това го можем най-добре. Продължете разследването. Ако трябва, ще ви платят двойно. С удоволствие. Ще ви дам един съвет. Покрийте се за известно време. Отидете на хотел. Аз вече съм на хотел. Значи се разбрахме. Ще чакате да ви се обадим. Спрете тук, ще си хвана такси. Дай някакво номерче да поддържаме връзка или какво ли? Аз вече го дадох на вашия колега. Нищо, дай ми го и на мене, че не се знае, знае ли се. Ако имаш някакъв спешен случай, пожари ги си има секви. Ти само ми клипни, аз ще звънна. Деца, тръгвай! Чао! Извинете! Мисля, че ще мога да го спаса. Просто ще пренавия лентата в нова ксета и готово. Геца, това не е много важен клиент. Много те моля. Какво? Виждам какво правиш. Какво правя? Проявяваш леко поведение. Ще изсипеш бизнеса, такова. Виж, Васе, ти изобщо нищо не разбираш. Тая жена е много специална за мене. С нея все едно има някаква кармична връзка. Все едно я познавам от предишен живот, разбираш ли? Слушай ме внимателно. Забранявам ти
да се обаждаш на тази жена. Забранявам ти да говориш с нея. Забранявам ти даже да мислиш за нея. Има нещо, което тя крие за мъжа си. Да, очевидно. Боре, можеш ли да издириш къде работи господин Георгиев? Имотите му, всичко свързано с него. Мога да. Ако пусне един сърч в имотния регистър, но има такса, която се плаща. А не може ли нещо да се заобиколи, да се хакне? Може. Но е незаконно. И не искам. И няма да го направя. Боре, Боре. Слушай сега. Има времена, в които законът е нещо относително. Константна величина. Важно е, приятелю, в името на какво го правиш. А ние го правим в името на истината. Окей. Okay. Искам половин час. Е, така да искам. Ще разнищим тази история до дъно. Господа! Загубихме най-важният член на нашата фамилия. За нас той беше повече от баща. Беше повече от брат. Беше повече от човека, който ни хвърля 20 бона кеш в края на седмицата. Как 20 бона? На мене ми хвърляше по 5 бона и то с пощенски запис. Както и да е. Него вече го няма, лека му пръст. Време е да изберем нов водач на нашата организация. И тъй като аз бях дясната му ръка и съм най-добре запознат с бизнеса му, предлагам себе си. Като развитие на нашата бъдеща дейност, предлагам да спрем с печатането на фалшиви дипломи за 8 клас и да започнем да печатаме фалшиви евра. Господа, гласувайте за мен. Ви обещавам, че ще спра корупцията в борда на директорите. Това последното можете да го забравите. Кой ще го гласува за мен? Аз. Предлагам себе си за нов шеф. Защото аз бях лявата му ръка. А както всички знаем, човек има две ръце. Разбира се, че всеки тук има право на собствено мнение. Няма спор. Но... все пак си мисля, че всяка друга кандидатура, освен моята, е излишна. Аз предлагам себе си за бос. Аз бях левия му крак, а както знаете, с левия крак се тръгва винаги напред. Мене май никой не ме слуша тук вече, а? Предлагам себе си за бос. Защото аз бях десния крак на боса. А той е по-важният крайник. Аз, нали, понеже бях неговия... Добре, да, с тена се кандидатирам. Тъй като вече имаме един член, който не се кандидатира, и след като знам, че всеки един тук от присъстващите ще гласува за себе си, ви предлагам той да реши кой ще бъде бъдещия водач на нашата фамилия. Аз предлагам... понеже шеф обичаше да пие, нали, Бог да го прости, бутилката да реши кой да бъде новия шеф. Прошавайте. Така, след като
приключихме с формалната част и предлагам да се залавяме за работа най-после. Шефа тръгнали на мисия. Току-що мина покрай него, не го ли видя? И стига си го иронизирал. Отиди веднъж ти на мисия. Какво мислиш, че няма да се справя по-добре ли? Един материал не е донесъл. Геца, стой си там отпред и чакай. Така каза Васко. И стига си мрънкал. Ти си му подлога. За нас ще работи най-известният майстор в страната. Завършила Лондонската художествена академия. Има множество награди. И е циганин. Кармен Електра сбъдна мечтата си с друг. Дошо, Люлин, че ти сбъднем всичките мечти, аз не те. Извинявайте, къде е номер 69? Номер 69, Мацко, е баш точно е тука. Бейби, да ви помогна с чантите ли, какво ли? Да, мерси. Някой да ви е казвал, че имате прекрасни ноздри? Да, казвали си ми. Смятам да му възложа направата на щампа за фалшива банкнота от 500 евро. И какво? И как какво? Не трябваше ли да ми помагате с чантите? Разбира се. Абе, аз и половина имам една срещичка, така че трябва да тръгвам. Сори. Чао. До нови срещи, още по-горещи. Уважаеми пичове, тъй като днес предчувствах, че ще имам повод за празнуване, си позволих да ви приготвя една малка изненада. Ха-ха! Торта! Не е торта. Но ще ви помогна малко. Я си спомнете, какво ни подари шефа лека му пръст за рождения ден на малката му дъщеричка? Стриптизьорка! Стриптизьорка! Здравейте, здравейте! Заповядайте, визитки на нашата фирма. Стриптиз във вашия дом. Пак ли нищо? Мъкни. Как може нищо не се е чуло, като всичко чух за фалшивите евра? Ми такава ни е апаратурата, бе, Васко. Какво да направим? Ти искаш да купим някаква по-хубава камера, ама нямаме възможност. Пак че взех този микрофон от един моя вер. Ари, взимай го и действай с него успех. Така ти искам. Ето си зиран. Геца, пусна ли обявата в вестниците? Да. Само, че малко е бърнах да звучи по-така. Сеши се. По-лайфстайл. Ето. Каквато и да е нуждата, ние я задоволяваме. Корпус за бързо реагиране. Абе, Геца, бе. Абе, какво си направил, бе? Абе, това звучи като обява за компаньонки. Както и да е. Васе, абе, искаш ли да отида аз? Тебе те е виждал, има вероятност да те познае. Не, няма нужда. Ще отида аз. Дори и майка ми няма да ме познае. Е, няма повярваш, обаче майка ти минава. Глей. А, верно е. Майка ми. Какво прави тука? Опа! Милко. Васко, бе, мамо. Ебе, мамо, съжалявам, че толкова време ти се обазих. Колко? 2 години минаха. Ама така е, телефоните поскъпнаха, роминга също. Нещо, сине, няма проблем. Как си ти? Какво правиш?
Ами, събрах две приятелки и организирахме корпус за спешно плетане на перлици. Хубаво правиш, браво! Айде, мамо, тръгвай, че аз имам много работа сега. Маско, трябва да ти кажа нещо много важно. Ще ми го кажеш, мамо. Аз ще се обадя. Чури, ще се обадя и ти ще ми го кажеш после. Айде, аз ще се обадя. Ево, браточка. Аз съм Георгиев. Приятно ми е. Кутрум. Горещо те препоръчаха някои хора, Кутрум. Интересно име. Какво значи? Нищо. Бонжур, мсю. Бонжур, монжур. Донеси една свинска врат на пържова, шопска салата и ракия. Бързо. Уи. Е, пор моя асперже ла фламонд и моля мариньер. И un verre de champagne, s'il vous plaît. Merci. Та, каква е работата? От тебе искам да ми изработиш штампа за банкнота от 500 евро. Да, но ще ви струва 1 милион евро. Окей. Но не в банкноти от по 500 евро. Това е много. 100 хиляди. 500 хиляди. 200 хиляди. 400 хиляди. 300 хиляди. 100 хиляди. 500 хиляди. Да, но разбрахме се. Сега ще ви помоля да отида само до клозета за момент. Извинявайте, че ви безпокоя. Аз вас откъде ви познавам? Не знам. Вие не започнахте ли Втората световна война? Аз? Да. Другаря Сталин беше. Той имаше тежки танкове КВ-1. Още 41-ва година. Ага. Извинявайте. Моля. Сега. Ти кажа най-важното нещо за тая работа. Абе, Боре, ти що не вземеш да се поразходиш малко, бе? Е, точно сега ли? Е, знаеш какво ти каза доктора? Никакъв стрес и никакви тулумбички. Повече разходки. Геца, нямам стрес и ме остави. Не мога да оставя всичко така. В средата на мисията, цялата апаратура без надзор. Е, аз нали съм тук? Да, то проблема е, че ти си тук. Пък и не мога да оставя Васко сам. Е, Васко няма нужда от тебе. Ако искаш го питай, оправя си сам. Васко, имаш ли нужда от мен? Да, разбира се. Какво се разбира, господине? Прекрасно заведение. О, благодаря ви. Аз съм за първи работен ден, но много се притеснявам как ще се представя. Трябваше да говоря само на френски. Баща ми ме задължава, обаче аз не искам. Няма да му кажете, нали? Искате ли да ви предложа специалитетът на нашето заведение? Тригла по-провансалски. Не те разбрах. Гецата ме кара да се разходя малко на чист въздух. Не! На диета съм. Кеска спас, Мафил? Аз го попитах дали иска специалитета, той ми кресна. Това е международен скандал. Разбирате ли? Ама чакайте, хора, вие сте българи. Вие говорите на френски за обстановка. Моля.
Аз ще се оплача в посолството. Всички ще разберат за вашето отношение. Ще ве разкосте в медиите. Няма да помириште Париж, нито Айфеловата кула. Мусю! Скузи! Няма скузи. Разбирам, че не уважавате избора на дъщеря ми. Искате ли тогава шкембечерба? Васко, да те оставя ли сам? Да. Разбира се. Ето видиш ли? И той си мисли за твоето здраве. И аз кажа, че да се простъпчеш. Айде. Гетца, вече два пъти се разхождах този месец. Не ми се разхожда повече. Айде, Боре. Айде, за твое добро е. Скачи. Ало? Госпожо Георгиева, здравейте, Гецата се обажда. Кой е Гецата? Е, как кой е Гецата? Детектива, агента. Аха, шофьорчето. Да, шофьорчето. Извинявайте, огънче да имате. Трябва да направите нещо за тая ръка. Консултирайте се с лекар. Как се движат нещата с мъжа ми? Еми, мъжът и в момента го подслушвам. Значи скоро ще имам материала. И с коя никакви цев в момента? И боя се, че в момента е с един мъж. От ромски происход. Мъж? В какъв смисъл мъж? Еми, струва ми се, че мъжът ти е гей. Мисля, че трябва да го забравиш. Какво ще правиш до вечера? Слушай ме много внимателно, малкия, защото търпението ми съвсем се е изчерпало. Какво правиш тук? Нищо, после ще ми обясняваш. Това е вечерята. Не ме интересуваш и не ми се обаждай повече. Влюбен съм. Прочетете съобщението. Днес 21 часа ще се проведе събрание относно ниския морал в корпуса за бързо реагиране. Присъствието е задължително. Ето за какво ходи да принтира. Ясно. Така. До мен достигна информация, че един от вас двамата си е позволил да използва работното време за лични интереси. И което още по-страшно, тези лични интереси ни дискредитират пред един наш много важен клиент. Да не казвам единствения ни клиент. Очевидно, вие не осъзнавате колко са важни нещата. Вижте какво, ако се провалим в случая Георгиева, край, няма да има пари. А не се знае кога ще имаме друг клиент. Това ли искате, Геца? Искаш ли да се върнеш да постригваш пудели? Но. А ти, Боре, в онази банка? Не, моля ти се, не ми отговаряй. Не ми казвай нищо. Просто ви казвам да се отнасяте по-сериозно към работата. Така. Пред нас е големия ни шанс. Този случай е сериозен. И ще представлява голям интерес за полицията и прокуратурата. Какво правиш? Нищо. Гледай това нищо да не го мазиш после по седалките. Така, като събереме повече доказателства,
преди да отидем при властите, ще се отбием така в по-големите вестници и телевизия. Точно така, Васко. Абсолютно съм съгласен. Да се утвърдиме като сериозна фирма, за нас това сега е най-важното нещо. Парите са най-важното нещо. И затова предлагам, за да разнищиме този случай по-бързо, да отидеме при тая Георгиева и да я разпитаме по-подробно. Аз лично бих могъл да се заема с тази задача. Добре, бе, само предлагам. Корпус за бързо реагиране. Намерих вашия телефон във вестника. Да, кажете. С малко се притеснявам, но дискретността е гарантирана, нали така? Да, разбира се. Супер. Тогава можете ли да ми доставите две транссексуални момичета на един адрес? Да, разбира се. Предлагаме такава услуга. Каквато и да е нуждата, ние я задоволяваме. Страхотно. Тогава искам едната да е слаба и красива, а другата да е по-едра. Може въобще да не е красива. Въпросът е да са готови на всичко за пари. Мисля, че имаме точно това, за което говорите. Завале и никой не дойде. Но вие наистина сте бързи. Бързахме, за да загасиме пожара тук. Време е за лимбо. Муцка. Заповядай. На здраве. Под медицински контрол сте, нали, момичета? И още как. Много хубаво жилище имате, с какво се занимавате? Боре, избързваш. С това онова, нали знаеш? И ние така, само че предимно с онова. Куклички. Що ли ми потанцувате малко? Какво? Разбира се. Ако може нещо по-екзотично. Много ясно. С бита на диджея почва песента. Певицата после певеца рапира сега. Но не за телефона ни да става купона. Най-мия патенце е да се пуснат с клона. Късна нощ от ранни зори, всички правят рап не само за пари, а любовта остана някъде там, на заден план, на преден дойдоха музикални шипни. Мога ли да отиде до туалетната да си наподра носа? Втората врата в дясно, по коридор. Мен обожавам тишината. Бийте спира, излизам да пуша. Уче, изтъпа лъса се с гривното. Ей! Боре, прецакахме се. А, май не е чул нищо. Продължавай. Thank you.
Какво беше това? Ами, аз нищо не чух. Ще отида да проверя. Съдържа копорето, снима доказателства. Чакай! Ще ти покажа нещо. Какво ще ми покажеш? Да, бе, какво ще ми покажеш? Уау! Обичам гимнастички. Задръжко още! Чакай! Ще ти покажа още нещо. Много си талантлива, бебче. Изчезли оттам! Субект идва! Имаш огънче. Заето. Какво правиш тука ти, бе? Акъм. Боре, изчезли оттам. Движи се хладно кръв. Кой си ти? Кой те праща? Бегай, Боре! Боре, що бегаш, бе? Боре, бегай! Давай, давай! Нали искаш мисия? Ето ти мисия! Боре, важно съм жив и здрави! Изпочи, Боре, лайзера, бе! Не можаш, Баско! Хайде, Тима! Да, кажете, госпожо Георгиева. Извинявайте за притеснението, обаче се страхувам да остана сама. Можете ли да изпратите някого да се грижи за сигурността ми тази нощ? Да, разбира се. А как се казваш хотела? Хотел? Аха. Добре, не се безпокойте. Значи, заключете се и не пускайте никой без да ви каже паролата. А каква? Какво иска госпожата? Иска някой да я пази тази нощ. Аз, моля ти се, Васко, аз. Геца! Аз, моля ти се. Геца! Не може. Знам как ще опазиш. Ще отида аз.
защото съм безпристрастен и моногамен. Ще взема и служебните пари за такси. Е, браво! Искаш ли да направим преврат и да го свалим то от власт, а? Не. Мазняр. Ко? Нищо не съм казал. Продължай да пишеш. Пиши, ей, Сладорано, ще ти покажа нещо, което ти си нямаш. А не е ли много вулгарно, Кеца? Боре, казах ти, че ще ти помогна безвъзмезно, като експерт да свалиш гаджето, ако ми дадеш половината от заплатата си. Повярвай ми, аз съм опитен, и парите ми трябват. Геца, не мога да се видя с момиче, което не познавам. Кого ще й кажа? Аз не знам как Боре, да действам. Аз за какво съм тука? Повярвай ми. От чата, нали? Да. Здрасти. Здрасти. Да седна? Ами седи. Приятно ми, Петя. Борето. Боре, с какво занимаваш? С програмиране и софтуерни... Хакер си, хакер си! Хакер съм. Супер! Искаш ли да ти покажа колко добър хакер съм, като хакна кода за твоето сърце? Много се вълнувам от новите разработки на ЦЕРН, относно антиматерията. Прави каквото ти казвам, иначе няма чукаш тази вечер. Прави каквото ти казвам, иначе няма да чук. Чук. Чук, чук. На вратата, чук. Ще правя каквото ми кажеш. Кажи, застани на четири крака и лай като куче. И като почне да лай, кажи, ти кого ще лаеш, ма? Вкарай два шамара, наритай и вкарай. Глава и две тупани. Стига с тия глупости. Ако ти се струват глупости, да си тръгвам. А, не, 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 остани Катя. Петя. Катя. Катя. Аз какво казах? Катя. Катя, Петя, няма значение. Кажи, като си сърдита и направо ме влудяваш. Кажи, че си настръхнал целия си космарлък и казвам. Пръстен. Боре. Тихай, дюб. Чакай. Боре, спок, бич. Ще фанаме следващата. Чуваш ли? Не се сдухвай, ей! Ха. Виж ти! Значи Фортуна все пак има планове за нас. Госпожо Георгиева. Скузи, скузи! О. Корпуса за бързо реагиране, госпожо Георгиева. Кажете паролата. Ама ние не се разбрахме каква да е паролата. Момент. Да? Паролата е въпрос. Колко пари има на света? Отговор. 4 квадрилиона, 365 трилиона, 897 милиарда, 697 милиона, 365 хиляди евро по курса на БНБ за деня. Да. Колко пари има на света? Извинявайте, не си спомням. Няма значение, отваряйте тази врата! Thank you.
Есента дойде, деца. Проверих периметъра. Чисто е. При вас всичко наред ли? Да, да. Васко, бихте ли дошли за момент? Да, кажете. Умирам от страх. Не мога да спя. Бихте ли седнали? Тук. Добре. Умирам от страх. Вижте как бие сърцето ми. Госпожо, вие сте семейна, не бива. Харесвам мъже, които са шефове на нещо. Вие така властно се отнасяте с вашите подчинени. Е, сега на моменти може малко да доминирам, но ние сме равноправни съдружници. Чакайте. Трябва да спазваме стриктно бизнес отношение. Да. Прав сте. Прав сте. I'm sorry. Sorry. Sorry very much. Госпожо Георгиева! Васко! Колега? Знаех си! Страхотна проверка на периметъра. Ех, какъв хубав ден! Аре бе, аре бе, аре бе! Какъв хубав ден, а? Аха, я да видя, я да видя са кой е тук, а? Ей, Михил? Хектор? Хера? Херодот? Ей, Херкулес? Как си, бе? Мускулите, как? Рабо, носи порасна, бе. Рашки. Имам изненада за теб. Пак ли бе, Рашки, бе? Виж, мукни, бе. Ама не, че не обичам децата, ма. Какво ще ги правим толкова? Не съм бремена, бе, циганин. Вчера се обади Анри Луаре. От Лувъра? Да. А така и? Исках да ти направя деня още по-хубав. Е, направи го, да какво каза? Виж какво, откажи се от щампите. Изложбата ти ще направи фурор. Рашки,
Знаеш ли тия пари колко вратиш ни отворят? Искам да знаеш, че каквото и да стане, аз съм с теб. Чакай да ти плисна вода за успех. Айде, чао, банда! Чао, банда! Айде! Рамбо, си зрееш ногтите! Айде! Айде, бегите! Искаме да разберем каква е вашата роля в престъпната организация на господин Георгиев. Информация за банкови сметки, кодове, пароли, лична карта, номер, шофьорска книжка, ДНК, пръстов отпет... А, да. И да дойдете да свидетелствате срещу него в съда, ако обичате. Говори! Говори! Иначе ще те измъчваме! Ти! Отиди и го измъчвай! Измъчвай си го сам. Какъв е проблема, бе, Геца? Проблема Васко е безграничното ти лицемерие и... лицемерието ти. Лицемер. За снощи инцидент ли говориш? А, баш за него. Мислих, че сме се разбрали. Казах ти, че тя ми се нахвърли, а аз се дърпах. Да, бе, да. Аз ако не бях там, можеше да ти повярвам. Ти колко си долен, дволично копеленце, мръсно. Как ме нарече, бе? Загорял лузър. Е, това вече преля чашата. Виж какво, не всички са като тебе. Ясно ли ти е? И тази жена въобще не ме интересува. Да, бе, да. Тебе те интересуват само парите. Аре тогава да поговорим за служебните пари за такси. Искаш ли? Кво, не може ли? Не може. Ще използваш служебните карти за градския транспорт като останалата част от корпуса. Шефе! А ти ли ще ми кажеш какво правя? Подвижен член. Цербер. Нерес. Ерсат. Ало тук, бе! Ей! Извинете, спрете, моля ви. Ако по-културно се дръжте. Сега непрекъсто има проблема, ама ти неща трябва да се преодоляват. Какво толкова сега? Малко с компромис. Ми той живот е пълен с позитивни и негативни емоции. Смисъл? Е, как смисъл сега? Вие от колко време познавате господина? От 6-ти клас, втория срок. 6-ти клас? Това знаете колко години? Сега кой клас сте? 2-ти? 10-ти клас? Колко сте голями? Голями сте, достатъчно. А колко неща сте изживяли заедно? Значи, представете, пуберитет, това са пъпки, това са първите такива, късали сте ластите на момичета. Разправяте се, глупости се разправили. И сега, тук заради някакви такива древни истории ще се вземете, се изпокарате, се изпобиете, си направите някой белег. Много се извинявам, аз ги познавам от 6 месеца. Ето, боре. Е факт. И аз си стете ръцете. Свестни момчета, хубави, стройни. Циганина е прав. Евала Мангал. Еми. Все. Извиняй. Извинявай и ти. А. Сега ще отидеш ли да го измъчваш? С удоволствие. А, чай. Това май е господин Георгиев. Да, той сигурно се чуи, що закъснявам. Какво да правим? Да искаме ли откуп? Имам по-добра идея. Ало! Соския шефче! Къде си, бе, Кутрум? Чакаме те 10 минути, какво става? Шокар съм! Жена ми роди момиче! Антанаска, тире, Нанси. Нема ли да кажеш едно congratulation? Честито, ама айде идвай. Ще правим ли бизнес или не? Ще правим, бе, ще правим! Идвам! Извинявай, че те прекъсвам. Може ли само за малко телефона, че това беше супер тапанарска идея? Значи, аз по принцип така не говоря. Това е твоята представа за Ром. Аз виж как говоря, усещаш ли как говоря? И второ, с жена ми сега като се преместим в ново жилище след тази сделка, ще живеем по доста европейски стандарти. Заради малкото бе, то се роди доста малко. 2,5 кг, се дали на раждане 24 часа. Аре, мъкни, бе! Така ли да мъкна? Така ли? До сега искате да говоря, сега да мълча.
Ма вие, вие не може да решите какво искате, бе. Събрали сте тук да, бандата панари, дето заради вас държавате на това дърдже. Знаете ли... Аваре мути, бе! Само ви кажа, че ръцете са ми отвързани, така че това не върши никаква работа. Абе, ей! Дай проба, Васко, да. Шест, шест. Шест! Чувам те добре. Супер. Записвам те, Васе. Успех. Васе, good luck. Аха, Кутрум. На накрая. Нещо ми се струваш променен. Ти нова прическа ли имаш? А, старата. Чале. Ние вече поръчахме. 67. И ние поназнайваме нещо за чуждестранните кухни. Исках пак да ми повториш задачата. По-ясно и отчетливо. Не си глух? Ами някакво пищене в ушите им. Ясно. Добре, искам от тебе да изработиш штампа за отпечатване на... Събака, ти спине. Thank you, thank you. 67. Какво каза? Какво казах? Сега храната, бизнеса после. Яш. Яш! Пич, очите ти се дръпнаха. Кво глежда? Е, бати, тя главата ми се изкриви. Абе, бастун! Кво е? Какви си тия баломачи, бе? Гледай как ми се изкриви главата. Не от манджата, а от майката и баща ти. Ще ти кажа аз майка ми и баща ми. Знаеш какво ще ти направя са? Кво? Знаеш какво ще ти направя? Кво? Я хой му напрей. Стави му напрей. Готвачи. Долу, бе, долу го да не правя. Удари го долу. Але бе, але бе! Голям капан, поздрав, а! Ти не си Кутрум. Ти си оня, който ме снимаше от скелето оня ден. Още не съм ги извадил снимките. Отивам веднага! Хванете го! Ти! Добър ден! Бъмите! Деца, камай! После, що съм използвал служение преди за такси? Такси! Някой е проникнал в Министерството на отбраната и разменил заплатите на всички служители. Разменил заплатите ли? Как така проникнал? Как е преодолял всички постове? Електронно, Мишев, електронно, чрез интернет. Ако всичко беше на хартия, както едно време, такъв проблем сега нямаше да има. Разбил е кода, който американците ни продадоха за непробиваем. Какво е направил? Министърът ще получи 240 лева този месец. Как ти се струва? Класификация най-висок приоритет. Точно така. Нашите специалисти са засекли хакера, но IP-то му принадлежи на различен човек всеки път. Значи е мобилен. Така изглежда. Връзва се към различни мрежи. А има ли място, което се повтаря? Само едно. Много следим. И щом го прихванем, ще ти дадем сигнал. Ще го пипнем. Събери отряда и стойте в готовност. Слушай. А, Мишев, как е безсрамно младата ти съпруга? Благодаря, добре. Предай много поздрави. Непременно. Много хубаво време. Казаха, че утре ще бъде 1 градус по-студен. Извикаме, защото имаш нещо важно да ми казваш. Гледай колко много кълъпи.
Мамо, работа в динамична среда. Корпус за бързо реагиране. Ти понякога си толкова бавна и спокойна, че им чуш, че съм осиновен. Изпусна си судоледа. Е, какво щеше да ми казваш? Ти не си мой син. Какво? Наистина си осиновен. Аз съм осиновен? Да. Как? Защо? Случай. Като купихме Вартбурга от Източна Германия, ти беше вътре. Забелязахме те чак на границата. И не се връщаш. Аз съм немец. Чист ариец. Ето защо съм толкова дисциплиниран. Няма значение. Направо съм потресен от всичко, което ми каза. Е, ти не си ли забелязал, че не приличаш на никого от нас? Но защо сега ми го казваш? Защото съм болна. И не искам да остане в тайна. Мамо, ти си болна. Колко неща има да си кажем още? Спокойно, коклюш. Появи се след като почина баща ти. Татко е починал? Е, ти не знаеш ли? Не ти ли се обадих? Да. Кажи, Геца. Няма ти кажа защо Георгиева си е сменила номера на телефона. Да, идвам веднага. Ба. Боре, бе, може ли минеш телефона на тази госпожа, нашата клиентка? Как беше името? Г-г-г-г-г. Трябва да извънна нещо по работа. Записвам 08. Не ми говори изобщо. Така както ми се сърдиш, направо ми късаш с ръцето. Знаеш, че ти си ми най-важният човек за мен е в корпуса. Геца, ти си абсолютно безотговорен идиот. Знаеш какво беше тази среща за мен, а ти я провали, нали? Спокойно, бе. За секунди ще направя кисел газар като мен. Офертата още важи. Направо мой клонинг, а? Това е, че аз не искам да съм твой клонинг. Искам да съм пълна противоположност на теб. Да. Благодаря ти, много мило. Ми да. Просто ще бъда себе си. Супер! Точно така, Боре. Радвам се, че ти помагам да се преоткриеш. Сега ще ми кажеш ли номера? 08? Ще ти струва половин заплата. Ето, че си точно като мене. Да. Аре, чао за сега. Чао. Чао. Какво става? Кой беше? Абе, дуплекс. Странна работа и на мене ми се беше случило от 80-те години. Аз ще свърша малко работа, визитки да раздам, да фанеме някой нов клиент, че с тия евра, мевра, нищо не правим. Ай. Извинявайте, господин. Какво извинявай? Извинявай, ето пин, пин. Топ. Давай, мокър кръв. За първ път да облека някакъв бял панталон. Еми, ще се изпере, съжалявам. Просто съжалявам. Не знам как се получи. Има за какво да съжалявате. Глед, наистина много съжалявам. Изнимайте малко. Не, съжалявам. Случва се. Внимайте малко. Съжалявам. Аре. А, Геца. Като идвах насам си мислих. Това, което се случва между теб и Георгиева, няма да пречи на любовта ви. И живей го. Базикаш ли си? Не, не. Отдай се. Абе, Васе, ти като общуваш с майка си и си някакси по-удохотворен, по-дзен. Евала. Кафенце. Много е добро. Адиос! Адиос, мучачос! Thank you.
Дойдох да поговорим. Окей, да поговори. За щампите. За щампите? За кои щампи? Ние тук не правим нищо незаконно. За кои щампи? О, не. Напротив, правим нещо супер незаконно, което може да срине абсолютно цялата икономическа стабилност на Европа. На Европа? О, на Европа? Да. Що дънката ти е от другата страна? Тук, тук. На Европа ли? На Европа ли? Какво правите, бе? Вие ненормален ли сте? Защо ми дърпате лицето така? Просташко държание. Ти защо ми се обаждаш по телефона и ми казваш, че идваш ти, като идва друг на твое място? Е, защото бях заставен. Какво? Заставен. Няма значение, няма го разберете. С две думи, отказвам се. Реших, че няма да се занимавам с щанците, трябва да си намерите някой друг. Отказвам се? Как така се отказваш? Като не можеш да се откажеш. Ти въобще не си помислил. Ти помисли какви врати ще отвори това нещо пред тебе, а? Къщи. Коли. Жени. Колкото поискаш. И други неща. Прав сте всъщност. Сега като се замисля, много хубаво звучи, но ще ви откажа. Утром не може да се откаже сега, аз съм си оговорил да си купувам Гърция. Ми ще трябва да си купите нещо друго по-малко. Просто трябва да, наистина да се откаже. Аз ме очаква страхотна фурорна изложба в Франция, Лувъра, за инсталации. За какво? Няма значение, няма да го разберете. Ако нещо имате някаква агресия, може да го поприказваме, да го обговорим, ако искате. Някакъв проблем да ви потиска от дете. Аз я проблем от дете. Тати ме биеш. Кутрум, не можеш да се откажеш сега. Ами, ето, не мога да разбера коя част от отказвам се не разбирате. Отказвам се, разбирате ли? Трябва да намерите нещо друго. Плюс, че на Гърция доста и падна цената. Пожелавам ви успех. Всичко най-хубаво. Хубаво и тато си. Приятна вечер. Ти какво си мислиш, бе? Какво си мислиш ти? Че ще отидеш във Франция с твоите 12 кюмюрчета и няма да ви депортират обратно ли? Нека да ти кажа аз нещо на тебе. Кутрум, можеш да се махнеш от гетото, но не можеш да махнеш гетото от себе си. Цигански работи. Как сте, момчета? Добре ли сте? Не, така си говорим с него, няма да обръщате внимание. Вие сте шокар, нали? Ето аванс. Има ли нещо ново? Вземи си парите. Моля? Излъгах. Няма никакъв аванс. Просто исках да те видя. Бе, ти не се отказваш лесно. Замених половин заплата срещу новия ти номер. Кой ти го даде? Не мога да му кажа името. Но работи в корпуса и се занимава с компютри. Ага. Ти защо не мен почерпиш нещо? Свърших парите. Не мога да повярвам, и ти си от София. Това е такова съвпадение. Каква е вероятността двама души, които са от София, се срещат? Минимална. Абе, ти не си бил толкова тъп, колкото те мислих. Така ми каза и тате, когато завърших основното. Аз на мама обещах, че като порасна, ще стана най-умната на света. Нищо. Не се самообвинявай. Поне си много красива. И си забавен. И имаш такива сини очи. Да. И знаеш ли, те не виждат друго освен теб. Искаш да се възползваш от мен, докато съм пияна, нали? Нали? Асла. Thank you.
Защо? Защо точно сега? Защо ме мразиш, Господи? Защо? Мисля, че това между нас няма да се получи. По-добре си върви. Да дойде ли с тебе? Не, изчакаме тук. Сигурна ли си? Да. А, здрасти. Ще ти слушам права, давай. Петя, виж, съжалявам, че вчера не се получиха нещата, но повече никой няма да се вслушва в думите на човек, който ми говори в ухото. Моля? Аз не знам, не знам как да го кажа, но нямам опит с жените и не знам какво да правя. Аз съм девствен. Е, не, това беше. Е, не, чакай, чакай, спи. Чакай. Това е първият ми процесор. Процесорът е сърцето на един компютър. За мен това е много важно. Това е за теб. Голям си идиот. Шеф ГДБОП. Тримата сте арестувани за електронни престъпления и хакерство. Имате право на съдебна защита по ваш избор. Или ако не можете да си го позволите, ще ви бъде назначена служебна. Служебна, служебна. А право да мълчиме имаме? Имате, ама като гледам не го ползвате. Извинете, може ли да поговорим на четири очи? Искате да поговорим докато ви арестувам? Ако може. Разбира се, че не може. Готови сме да съдействаме за заламането на престъпна организация. Изключително престъпна, изключително опасна организация. Mm-hmm. Замяна на свободата ни, не? И какво можете да ми кажете? Може ли да свърят оръжието? Не може. Питам просто. Добре, казвай, или ще ви лепна и още нещо. Всичко започна от момента, когато направих корпус за бързо реагиране, за да може да помагаме на хората по-бързо и ефективно, отколкото полиция. Така да е. Третият случай, по който работим в момента, е да следим съпругът на една жена. И по време на разследването установихме, че същи този господин се готви да извърши опасно престъпно деяние. Много опасно деяние. И решихме да съдействаме на полицията. Ей така, безвъзмездно. Какво е престъплението? Искат да печатат фалшиви евра. А ти не ли мухнеш бе? А не ходи там некъде. Е, стой тук. Ама си трай. Доказателства имате ли? О, да, разбира се. Стой. Бавно. Бавно. Без резки движения. Давай по-бързо. Имаме частична фонограма на конспиративните им разговори. Даже пренавих лентата от вечерта, в която обекта е заснет в дома на любовницата му. Ела. И същия този господин се опита да ме убие. Ето сега ще видите. Само секунда. Така. А, ето. Сервер! Сервер! Естатне! Гарал! Работо! Грешка. Не е това. А, ето. Стига, спрете това. Ама сега става най-интересно. Тя му го... Казах, спри го. Ще го пипнем мръсника. Влизай вътре.
Емил? Съпруга моя, току-що те гледах на един запис. Какъв запис ли? Като се прибираш, ще ти обясня. Бързо се облече и изчезва, че си идва. Сега му се обади и му определи среща. Искай пари за записа. Обади се оня, дете те снимал с Келет. Кой си ти, бе? И жена ти ме не е да те следя. Кво искаш? Да се срещнем. И да поговорим за пари. Окей, къде? Къде? Окей. Идаме. Влизай. Много се извинявам, може ли да сложим синя лампа на буса? От дете си мечтая. Добре, давай. Корпуса за бързо реагиране. Прочетох обявата ви във вестника. Там пише, че бързо реагирате. За какво става въпрос, госпожо? По същество, ако обичате, защото много сме взети. Котката ви се качи на едно дърво в парка и два часа вече не иска да слезе. Експресно 10 лева ще ви струва. Няма значение, аз съм реститутка. Само за 2 минути. Работа не се изпуска. Давай, 2 минути. Онур, слез майка от дървото. Моля ти се, Онурчо. Онурчо, слез, мамен, че ще се прибиеш, ела. Спокойно, корпуса за бързо реагиране. Оставете на нас. Там ли? Къде там? Аха. Геца. Огън. Оттребахте ми котото, спокойно, бе! Спокойно, нашите движения са преберени, котките винаги падат на крака. Дори да не паднат, има 9 живота. 10 лева. Това беше. Продължаваме. Когато ви дам сигнал, скачате, дотичвате и го обезвреждате. Шефе, аз имам 3 въпроса. Значи, какъв ще е сигнала? Така като се разпръснаме и стирка, няма ли сме много надалеч? Какъв е третият ти въпрос? Какъв въпрос? Третият ти въпрос е доста странен и безсмислен, но аз го очаквам. Разпръсваме се, за да не ни познае. Сигнала е вдигнатата ми дясна ръка. Тук се е хубаво. Отзад е по-добре. Какво искаш? Аз не. Да си развия фирмата, да се задумя, да стана рентиер. Знаеш за какво ти говоря, момче? За какво? Разбрал си, че изневерявам на жена ми и сега искаш да изкараш някой лев, така ли? Точно така. Сега нека да погледаме представлението. Дами и господа, ladies and gentlemen! Мадам Лунхен, мадам Зенусю, добре дошли на грандиозния спектакъл на Цирк Балкански! Тази вечер вие ще видите много интересни и вълнуващи неща! Първите ни участници са... Всъщност те нямат нужда от представяне! Защото са... Вие сте! Той е само един, но нищо! Знам още някои неща за вас, господин Георгиев. Запознах се с един доста интересен господин от ромски произход. Кутрум.
Познавате ли го? Също така знам за промяна в вашите печатарски продукти. Както и какво направихте миналата нощ. А сега специалната ни изненада! Нашият клон Порко Бутафорко! Компютърен програмист, не съм клоун. И кой още знае? За кое? Знаеш за кое? Да, не знам. Не ме прави на лут, момче, ще те кача горе на морените и ще отрежа краката. Наистина не знам. Имам скорострелна амнезия. Затова, че печатам фалшиви евра. Затова, че накарах оня мангал да изработи щампа за банкнотата. За транссексуалната ми партия оная вечер. Кой още знае? Е, сега вече всички знаят. Имаме ли го? Гляй, какви кипличка. Ей! А? А сега имаме ли участник, който иска да бъде изстрелян с оръдието на късмета? Не виждам желаящи. Вие, господине, колко сте смел и безразсъден, можете да си свалите ръката, никой няма да ви измести. Заповядайте при нас. Елате, никой няма да ви... Никой да не мърда! Шефе, извади пътлак. Не ми ще извади пътлак, нали затова си го купи от Америка да го извади. Бъдете готови. Никой да не мърда! Влизаме, влизаме! Никой да не мърда, иначе ще му пръсна гръбначния мозък. Ако има такъв... Васко! Полиция, никой да не мърда! Полиция, си горе! Полиция! Полиция! Полиция, не мърдай! Спокойно, всичко е под контрол, уважаеми дами и господа. Корпусът забързва и гиден оскал обезвреди опасна терористична групировка. Ето, море, бързо, позито! Давай, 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 давай! Каквато и да е нуждата, ние я задоволяваме. А сега, уважаеми дами и господа, ще ви извините, но трябва да го отговоря. Господин Георгиев, защо бягате? Охо, я, я, Джеймс, I got him. Я, I'll talk to you there. Thanks. Talk to you. Кутрум, размислил си. Е, не е сега момента. Не съвсем. Дойдох просто с циганенците да погледаме малко цирка. Справи се отлично, Кутрум. Поздравления. Благодаря. От тук нататък случая поемаме ние. А значи вие си го държите? Да. Окей. Няма справедливост на този свят. Обадиха ли ти се от Лувъра? Да, всичко наред. Потом другата седмица. Окей. Хей, Джеймс, let me call you back. I need to talk to you about... А ти си арест. Никога няма да ме хванете. Такъв е живота. Вижте, пичове. Вече сме известни. Какво е това заглавие? Виж то. Лоша реклама няма. Така, момчета. Вече сме известни. И от тук насетне не трябва да се отпускаме. Също така не трябва да се лежи на стари лаври. Хванали терористичната група? Хванали. Сега трябва много се работи. И пълен напред.
Ало? Здравей, Георгиева е. Е, знам, изписва ми го. Обаждам ти се да ти кажа, че спечелих делото по развода. Супер! Заради нашите доказателства ли? Кво ли? Не. Пак със съдията. А. Е, нищо, щом си била притисната от обстоятелствата. Абе, какво ще кажеш до вечера, само аз и ти да... Ало? Ало? Ало, здрасти. Здрасти, Боре. Она вечер беше много мило. Искаш ли да се видим пак до вечера? Ами да, разбира се, ако не съм зает, ако нямам мисия. Ми окей, само ми звънни. Добре, чао. Корпус за бързо реагиране. Добър ден. Гледах ви по телевизията и реших да ви се обадя. Кажете. Имам голям проблем. Трябва да се видя с вас незабавно. Добре, заповядайте в нашия офис след 15 минути. Намираме се на руски паметник. Заповядайте в нашия офис. Останете се удобно. Мога ли да речем на вашата нескрътност? Разбира се. Ние сме точните хора. Смятам, че някой иска да ме убие. Как разбрахте? Взривиха колата ми, апартамента, фитнеса, салона за красота и не на последно място фермата за охлюве. Интересно. Започнете отзад напред. Thank you.
Teddy and Blue.